Това нещо може да случи само в България или по-точно само в КАТ. Така, имам наказание 1 месец да не управлявам МПС. Занасям си книжка доброволно в СДВР София или както всички го знаят КАТ София. Понеже съм в Враца КАТ по адрес, трябваше да ида оттам да си я взема. Наказанието ми изтече на 12.06.25 година. Аз бях там на 13. И се оказа, че не мога да си взема книжката. Защо ли? Защото от София не била изпратена, никой не знае къде е. Звънат на тия София изобщо не дигат. Във Враца, какво да направят хората? Тя като им не е изпратена. По закон не могат да ми издадат никакъв документ, че мога да карам, дори и без книжката, въпреки че съм изтърпел едномесечното си наказание. Днес сме 17.06, 5 дни по-късно, аз отново съм без книжка. Нямам право да карам, обаждах се на няколко адвоката, всички казват, че дори и да се занимаваме, нямало било смисъл. Накратко, никой не иска да работи по такъв случай. Кажете ми сега към кого да се отбърна. Ако съм искал през тия 5 дни да ида на море, ако съм си запазил почивка за море на тия 5 дни, какво правиме? Да не говорим, че с тази книжка си изкарвам парите. Кой го интересува това? Никой. Окей, няма проблеми. Кажете ми какво да направя в тази ситуация. Сега, какво трябва телефона, да снимам клипчета, ще го гледате 2-3 дни, ще го коментирате и накрая пак нищо. Че път вие ще бъдете потърпевшите. Така че не знам какво да кажа.